Още едно упражнение от рубриката Бъдете здрави. Отново ще работим за гръбнака и за кръста. Едно съвсем лекичко усукване трябва да направим, но тук участва, освен кръста, целият гръбнак, участва и главата. Защото тук е краят на нашия гръбначен стълб. Всичко това ще го усучим в едната страна два пъти, после в другата страна два пъти. Бавно, меко усукване, без бързина изобщо. Така, може да си вземете ето такава пръчица, можете и без пръчица, ако искате. Завъртате, стигате до някакъв свой предел на кръста и главата също отива. Два пъти в едната посока. Завъртате, два пъти в другата. И пак. Хоп, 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 хоп. Усуквайте хубаво главата да погледне отзад, за да може целият гръбнак да се усучи в случая и да се освободят блокажите там, където е необходимо. Ето сега ще застане и в гръб, за да го видите как когато се обърна, ще погледна към вас. Поглеждам към вас. Поглеждам към вас. Прекрасно упражнение, с което ще освободим блокажите в гръбначето, в кръста, във врата. Ето по този начин. Работете, момичета, за здравето си!